скоростно от Русе, сега пътува право. И ти разбираш ли? Да. Той ще говори на английски. Има ли тук хора, които не знаят английски? Има. Добре. Тогава аз ще се опитам да превеждам. Ако се позапъна, нали, някой може да ми помогне. Дейвид е от неправителствена организация Еквилибриум и те се занимават с образователна рехабилитация на деца с проблеми в обучението. И също така и с преживелищно обучение, но той ще разкаже повече за това, което правят и аз ще ви помагам да разбирате. Само да затворя. Good morning. Добро утро! It's nice to see you all, and it's particularly nice to be here with Sveti, Marietta, who are close friends for quite some time. Да, много ми е приятно да ви видя всички и ми е особено приятно да съм тук с Цвети, с Мариета, с които се познавам от известно време. It's natural to assume that Equilibrium is a British organisation because I am British and I've just come back from Edinburgh. I arrived yesterday. Може би е нормално да си мислите, че Еквилибриум е английска великобританска организация, защото аз съм от Великобритания и преди малко току-що се върнах от Единбург. Вчера се върнах всъщност, нощи. But in fact it's a Bulgarian organisation and I'm the only British person on the managing board. Но всъщност това е българска организация и аз съм единствения англичанин, който е в управителния съвет. In fact, I'm the only man on the managing board. Всъщност съм единствения мъж в управителния съвет. So I consider myself a disadvantaged minority. И се приемам като дискриминирано малцинство. I was in Edinburgh last week. Бях в Единбург миналата седмица. While I was there, I was looking with a group of Bulgarian colleagues at preschool services. И докато бях там с група български колеги, наблюдавах занимавания. And I also had the opportunity to discuss the philosophy and the means of implementing these services with the Scottish Parliament. И също така възможността как се изпълняват тези услуги с шотландския парламент. While I was there, I had the opportunity to visit a facility, a kindergarten, for children 0 to 5 that I've been wanting to see for years and years and years because it has a phenomenal reputation. Докато бях там, посетих една детска градина за деца от 0 до 5 години, която аз исках да посетя от много отдавна, от много години, защото тя има забележителна репутация. And the reason it has such a wonderful reputation is because it combines the educational theories of Froebel, Montessori, Steiner, all wrapped up together. What is the first one? Froebel. Причината, поради която има такава репутация, е, че събира заедно всички теории на Фробел, Монтесори, Штайнер на едно място. And it's located in the old part, the ancient part of Edinburgh, and to find it you have to go up a little narrow lane. You would never know it was there. И тя се намира в старата част на Единбург и за да достигнеш до нея трябва да вървиш по много тясна уличка и никога няма да предположиш, която никога няма да предположиш, че съществува. But when you do find it, you discover it's like an oasis in the center of the city. Когато я намериш, обаче откриваш, че тя е един оазис в центъра на града. The building is covered in glass, so it's always full of light. Сградата е цялата от стъкло и винаги е пълна със светлина. And although they do have a daily regime, въпреки че имат дневен режим, that sort of revolves around meal times and lazy time, sleeping time for the children, otherwise the children can do what they like, when they like. който включва естествено хранения и почивка след обеда. Иначе децата могат да правят каквото си поискат и където си поискат. Irrespective of age, if they don't want to sleep, they don't have to sleep. Например, за възрастта, ако те не искат да спят, няма да спят. If they don't want to eat at meal times, they don't have to eat at meal times. Ако не им They се can eat later, they can eat earlier.
Могат да ядат по-рано, могат да ядат по-късно. If they want to take all their clothes off and run about in their underpants, Ако искат да се съблекат и да бягат голи, barefoot, да са боси, inside or outside, вътре или навън, irrespective of the weather, без значение какво е времето, they can do it just fine. могат да го направят. Няма проблем. While I was there, there were lots of little kids in their knickers, in their underpants. Докато бях там, малките деца бягаха по долни гащи. They call them knicker ninjas. Нинджа с долни гащи. They were climbing trees. И се катериха по дървета. They were running wild. Бяха по дивели. Because of the educational philosophy they follow, they believe that children should have the right to hold their own opinions, to create their own plans for the day. Заради тяхната философия те вярват, че децата имат права да си казват мнението, да си правят сами собствен план за деня. And primarily to educate themselves, to learn through play. И най-важното да се образоват, като се учат чрез играта. And their play is directed, it's assisted, it's facilitated. А играта се улеснява и се режисира, So that they can harness their imaginations creatively and also productively. така че те да могат да се използват въображението продуктивно. It's a self-correcting process. They learn as they play. Те учат докато играят. Това е процес на самокоригиране. So the only outcome that's dictated is the fact of learning. Nothing else is dictated for these children. Единственото, което е важно, което се диктува, е факта, че те трябва да учат. Нищо друго. And within Equilibrium, we hold and we try to implement the same educational philosophy. И в Еквилибриум те се придържат и се опитват да използват същата образователна философия. Now we manage childcare services in Ruse and we assist the development of new services throughout Bulgaria. Те ръководят грижа за децата в Русе и в други места из България. That means that primarily, although not exclusively, we work with children who are formally classified as being at risk. И ние основно работим с деца, които се класифицират като деца в риск. Whatever that may mean. Каквото и да означава това. It means they come between ages 0 and 18. They're all shapes and sizes, several ethnicities, but what they have in common is this classification. They are at risk. Те идват от различни възрасти, от 0 до 18 години, с различни размери и това, което и различно етнически произход, но това, което ги обединява е класификацията деца в риск. They are vulnerable in some way or other. Те са много уязвими по един или друг начин. If there was one thing we all have in common, bearing in mind that we also work with children with significant learning disabilities, children with physical and emotional and psychological disabilities, if there's one thing we all have in common, it's probably the fact that they don't do well at school. They are academically challenged. Това, което те имат общо, без значение дали имат физически, емоционални или психически проблеми, е това, че те не се справят добре в училище, че им е трудно в училище. That means that for academic purposes, and we all know how schools work, you batch children per age, you put them into classes, you sit there for 45 minutes absorbing the lesson that's being taught to them. They then pass on to the next lesson, whether they want to or not, whether they grasp the last one. Schools tend to work like factories, don't they? Това означава, че без значение детето... загубих малко началото. От края ще започна. Че училищата са като фабрики.
че те слагат етикети на учениците, без да разделят ги по възраст, разделят ги по някакви знания, нали, ти си за 2, ти си за 3, ти си за 4 и това пита той. Не смятате ли, че училищата са като фабрики? So for the purpose of passing through the factory successfully, the children we work with would probably be classified as unintelligent. И за целта да преминат през фабриката успешно, децата, с които те работят, се класифицират като неудачници. And they are most definitely unintelligent if you apply the traditional academic parameters. Те са неинтелигентни, ако прилагаш към тях параметрите, които са по академичните изисквания. On the basis of those traditional parameters that are applied throughout the world since the earlier part of the 19th century, we are working with children who are academically unintelligent. Те работят с деца, които са академично неинтелигентни на базата на тези параметри, които са наложени в света от началото на 19 век. We don't expect them to excel themselves when they are tested or examined. Ние не очакваме To do a good job. Perform well. Ние не очакваме от тях да се справят добре, когато имат тест или изпит. And we don't really expect them to be able to go on to further education, college or university. И не очакваме, че ще отидат в колеж или университет. Keep our fingers crossed, but you know. Нали, стискаме палци, ама няма да стане. And on that basis, they're not going to go into the higher professions. They're not going to get the rosy И поради jobs. тази причина те няма да получат хубави работи, хубава професия и няма да работят хубава работа. Does that mean that, from a more profound standpoint, these children are unintelligent? Това означава ли, че тези деца не са интелигентни? Most certainly not. Определено не. I'll explain why in a moment. И сега ще ви обясня. Over the years, we've been developing a repertoire based on the philosophy that we've held from the start. През годините ние следваме философията, която сме започнали от началото. And these are 3 publications that we've produced defining our approach when working with these children. И сме направили 3 публикации, които обясняват нашия подход, когато работим с тези деца. I've got 2 of them with me today. Нося 2 от тях с мен днес. If you're interested in taking away copies, Може да си вземете копия, ако ви е интересно. I'm not going to sell them. Не ги продавам. If you'd like to give me a donation, I'd be more than happy. Ако не искате да дадете нещо, ще съм щастлив. Our fundamental philosophies, our principles. Нашата философия, нашите принципи. We adhere to principles set out in the early 1980s and defined by the American psychologist Howard Gardner. Ние се придържаме към принципите, които са положени от Хауърд Гардън през Гарднер. Anybody heard of Howard Gardner? Good. Howard Gardner is the father of the multiple intelligences model. Той е бащата на модела за множествена интелигентност. Да, бащата на множествената интелигентност. I have helpers. Gardner simply proposed that the normal academic parameters to which we work, I was referring to a few minutes ago, are far too narrow. Той е предложил, че обикновените параметри, с които се работи, са прекалено стеснени. Children and adults, all of us, humans, have a range of intelligences. Децата, възрастните, въобще хората имат широк спектър от интелигентност. Интелигентността им е широка. It's not unreasonable or crazy to suggest that we all have our own intelligence
fingerprint. We are all unique in terms of the balance among these types of intelligence. И не е неразумно да си мислим, че ние сме различни в нашата интелигентност. Например, нашите отпечатъци, те са различни, всеки има различен отпечатък. Now, how many types of intelligence are there? Колко вида интелигентност има? Now a subject for debate. Started around about 7, went to 8, went to 9. Some people are now proposing there are 12 types of intelligence. 12 типа интелигентност. The definitions of the different types is pure words. It's the principle that's more important. Определението им са определението на тези видове е просто думи. Най-важно е принципът. But what this means for us as individuals is just because I identify the fact that Marietta, who I know very well, has kinetic intelligence. She's very sporting. She's a climber. She's an outdoor person. Това, което She likes to move. Това, което аз разбирам от моята интелигентност е, че Мариета е спортна натура. Тя обича, като я гледам, обича да се катери, обича да се движи. Just because I know that about Marietta, Само защото го знам. it does not give me the ability to be able to predict or to guess the rest of her intelligence profile. There are no relationships between the types of intelligence. Не ми дава основание да си мисля за нейната друга част от интелигентността, защото това няма връзка с другото. Also, with the recent advent, the recent explosion of interest in neuropsychology, Също така с интересните открития на невропсихологията, I now have the knowledge, the understanding, that if I went across to Marietta and hit her hard on top of her head, аз знам, че ако отида до Мариета и я ударя много силно по главата, I have been tempted sometimes, I won't do it today. аз понякога съм бил много изкушена, но няма да искам да направя. If I did that, Ако го направя. and my blow was sufficiently accurate, I actually hit the right part of her head, И я ударя точно на определено място, много силно. with sufficient force, Да, с доста сила. I could cause her sporting, her kinetic intelligence to disappear. Мога да причиня нейната физическа интелигентност да изчезне. Because I hit the little compartment in the brain that runs ударил that точката в type of мозъка, intelligence. която ръководи физическата и активност. So to put it another way, when I'm talking about our intelligence profiles, we all have the same compartments in our brain, but as individuals, the compartments prioritize in different ways. Ние имаме всички еднакви дялове в мозъка, обаче като индивиди те работят по абсолютно различен начин. I'm a little bit like Marietta. Аз съм малко като Мариета. I'm delivering a talk to you this morning and I'm struggling to remain behind the line that they've drawn for me so the camera can see me. Аз говоря като Мариета, опитвам се да говоря тук, да съм зад тази линия, която сте ми нарисували, we didn't draw it on purpose. Аз му казвам, че не сме нарочно. You can move it free. I will move the camera. Okay. Значи, грешката е моя. Заради камерата има нарисувана една линия, за да може да го вижда камерата. Да. И той се съобразява. Because like Marietta, I have this kinetic intelligence. I've got to move. Обаче той като нея има кинетична интелигентност, трябва да се движи. Не може да стои зад тая линия. And often when I'm working with translators, they hate me because one minute I'm here, the next minute I'm over there. И като работя с преводачите го мразя, защото в един момент е тук, а в другия момент е там. So what? Maybe I've got emotional intelligence as well, because I like to come and talk to individuals actually. Има емоционална интелигентност също, защото много обича да се говори с хората. That's, in my opinion, how energy gets spread around the room. Actually talking, approaching people, touching them, saying, what do you think of that? Spreading my energy.
Това е It's a way I communicate. Това е моята идея, как енергията се разпределя в стаята. Нали, ходим, докосваме си, говорим си. Това е начинът, по който аз комуникирам. I also have quite a lot of musical intelligence. I'm quite musical. Също така съм доста музикален. Имам много добра музикална интелигентност. I don't intend to demonstrate that Няма now. да ви демонстрирам, But then again, I just might. но пък може. So, working with these children at risk, what we endeavour to do by providing them with something that Howard Gardner recommends is discover what makes them tick. Discover which compartment in their brains is the dominant one. Discover their intelligence profiles. Когато работим с децата в риск, това, което ние се опитваме да направим, е да открием това, в което те са най-добри, като използваме Хауърд Гарднер, неговата теория, философия. Some educationalists take Howard Gardner's theories to extreme, like Ken Robinson. You heard of Sir Ken Robinson? World famous educationalist. Сър Кен Робинсън, например, малко в крайности приема неговата философия на Хауърд Гарднер. He proposes that education, formal education, should be individually tailored for each student. Че формалното образование трябва да се преподава индивидуално на всеки един ученик. Each student should be delivered with the educational package that suits him or her as an individual. Че на всеки ученик трябва да се даде индивидуален пакет, който му подхожда на неговата индивидуалност. That's not exactly what Gardner suggests. Но това However, it's becoming just about possible with the advances in computer and digital technology. Това не е точно, което Хауърд Гарднер е казал, но въпреки това вече става възможно с напредването на компютърните технологии. Because the new online learning facilities have a computer brain behind them that can analyze the types of answers and the types of questions that children respond to best, the types of stimuli they respond to, verbal, visual. Защото онлайн програмите за обучение имат компютърен мозък за тях, който може да анализира отговорите на ученика, да гледа какви въпроси му се задават и да разбира той как приема информацията вербално, визуално. The computer can analyze that information instantaneously. Може моментално да анализира информацията. And then can deliver lessons in a style that it has calculated suits the students. И да подготви уроци в такъв стил, които да удовлетворяват нуждите на ученика. And because of this, Ken Robinson is celebrating. He thinks this is fantastic. И за това Кен Робинсън мисля, че идеята му е фантастична. However, in a classroom with something in excess of 20 students, batched according to age, въпреки това в една класна стая с около 20 ученика, които са им сложени етикетите според тяхната възраст, там са сложени, защото всички са на една възраст. in those circumstances that are probably never going to change in our lifetimes, it's a bit difficult. И при нашите обстоятелства, може би, при обстоятелствата тук, може би никога няма да си промениме системата. Много е трудно. It's a bit difficult to deliver individual education packages to each Много individual е student. трудно не да променим системата, ами да поставяме индивидуални образователни пакети на всеки един ученик според неговите потребности. However, Gardner says we should recognize the need to individuate, big word, I'm sorry, individuate. We should recognize that there is absolutely no logical reason to assume that children learn in a standardized way. Гарднер казва, че няма абсолютно никаква причина ние да приемаме, че децата учат по еднакъв стандартен начин.
that means that in the classroom situation, Това означава, че в класната стая you should pluralize from the word plural. трябва плурал е множествено число. В класната стая трябва да мултиплицираш. Yeah, I was going to say that. Yeah, because if you've got something that's important to be conveyed to the student, a concept, an idea, why deliver it in a single format? Ако имаш нещо важно да кажеш на учениците, например някаква концепция или идея, защо да им го казваш в един формат? Find different ways of delivering the same message. Намерете различни начини да представите едно и също съобщение, едно и също послание. And similarly, when children are being tested or examined on their uptake of knowledge, again, pluralize. Why restrict the child to a single formula, a single format, a single method of conveying their understanding? И отново, когато изпитваме или действаме, ние, аз няма да кажа мултиплицираме, ми унифицираме. Тоест искаме да направим всички деца да следват да имат един и същи резултат. Защо? Now this may entail doing some things that are quite untraditional Това означава, че in the classroom. This may involve doing this. Той прави доста нетрадиционни неща в класната стая. It may mean that children need to be required to move around the classroom. Не той. А това означава, че вие трябва да направите нетрадиционни неща в класната стая. Например, децата да се движат. I find it very difficult to sit still. Например, на мен ми е много трудно да стоя седнал. It doesn't mean I'm not absorbing things, not paying attention. I just like to move. Не, че не наблюдавам и не внимавам, ами просто обичам да се движа. And I certainly like to move when I'm expressing myself. И когато се движа, аз се изразявам. So assuming I was 10 or 11 years old, why should I be prevented from doing that? И ако съм на 10 или на 11, защо да не мога да се движа? Why should children be prevented from getting together in little huddles and discussing, or singing, or joking? Защо да се забранява на децата да се стоят на малки групички, да дискутират, да пеят или да се шегуват? Why should they have to remain in the little individual bubbles in the classroom? My desk, Защо трябва да my се стоят space, в собствените лични балони в класната стая, моето бюро, моето пространство? and why should they be prevented from discussing the solutions И to problems? защо трябва да им забраняваме да си обсъждат някакви решения? Developing answers collaboratively. Когато да дават отговори заедно. Why is it that in the classroom children are not allowed to whisper answers to each other? Защо не се позволява на децата в класната стая да си шепнат отговорите един? Well, it's because that most of the information they're delivered with is factual. You've got to remember it. Защото повечето информация, която се дава е фактическа и те трябва да я помнят. And therefore, within the regime, telling each other the answers is considered to be cheating. И когато те си казват един на друг отговорите, значи те мамят, значи те не са запомнили информация. But then whenever they enter the world of work, Когато employment, влезат в света на работата, когато станат работници, what are they encouraged to do? какво ги окуражаваме да правят? Be team players. Да бъдат екипни играчи. Collaborate, discuss. Да си помагат, да дискутират. Това в кавички. Crazy. Anyway, who have we got here? Кой е тук? You may have noticed that the title of my talk today referred to teenagers working for and with children. Може да сте забелязали, че заглавието на моята реч днес е тинейджери, които работят с деца.
a very, very strong pillar of our approach. Много силен стълб на нашия подход. Как това на български не мога да го кажа, но разбрахте, нали? Силен стожер, да. Основа на техния подход. Because whether we're having homework classes with the children in the afternoon, Защото ние имаме часове за писане на домашното с децата след обеда. trying to help them with their book learning, Опитваме се да им помогнем с ученето на книгите. it's part of our brief. The government expects us to do this as service providers. Това е част от нашия договор, защото правителството ни очаква ние да предоставяме тази услуга, като хора, които предоставят такава услуга. Whether we're doing that, or whether we're taking kids out into the wilderness or to the seaside on summer camp, Независимо дали правим това, или водим децата на лагер на море, или в гората, we use teenagers ние използваме тинейджери as our intermediaries between us and children. като посредници между нас и децата. We use them as animators. Използваме ги като аниматори, We use them as entertainers. като хора, които да забавляват, We use them as our communicators като хора, които да комуникират, because they're a lot better at it than we are. защото те са много по-добри от нас. In years, in outlook, По години, по външност, in desires, in в aspirations, желанията си, в очакванията си. they are closer to the children than we are. Те са много по-близо до децата, отколкото нас. And here are two of our star animators. They've been working with us for a number of years now. И това са две от нашите звезди аниматори, които работят с нас от няколко години. I think this was a result of a planning meeting. Мисля, че това е неотправено легло за тези, които държат. И той мисли, че това е резултат от планирана среща. Seriously? Наистина. That's what they left their bedroom in a hotel looking like while they were brainstorming and developing a program for a week's work with children. Така изглеждаше тяхната стая в хотела, докато те работиха и мислиха върху една едноседмична програма за работа с деца. Girls will be girls. Момичетата са си момичета. Teenagers will be teenagers. Тинейджерите са си тинейджери. But that doesn't mean they're not red hot animators. Но това не означава, че те не са страхотни аниматори. Here they are at work. Тук са по време на работа. Leading aerobics, little exercises before breakfast. Водят аеробика след закуска. Или преди закуска, по-вероятно. Leading walks. Разходки. Here they are at the Hosanna Festival, На Озана Поляна фест също. where again we provide activities for very young children. Там също ние бяхме предложили дейности за много малки деца. And what motivates them, И това, което ги мотивира what inspires them, и ги вдъхновява, where do they draw their material from? откъде те взимат материал за работа. Well, where do you think? Какво мислите? Това, което... iPhones, Facebook, fashion. Да, това няма да го кажа. Annie and Phoebe wanted to be with me today. Ани и Пипи искаха да са тук днес. Two reasons I didn't bring them. Две причини, заради които не ги взех. I didn't go home last night, so I didn't see them. С нощи не съм си ходил вкъщи, не съм ги видял. Two were in a mall. Ние сме в мол да. I'd lose them and it would cost me a Ще fortune. ги загубя и много пари ще ми струва. Now this seems facile, doesn't it? Това изглежда много забавно, нали? What has this got to do with education? Какво общо има това с образование? It's got everything to do with Ами education. всичко. Look at the range of stimuli that the girls are drawing from. Това са много стимули, много неща, които стимулират момичетата. It appeals to kids. Харесва им на децата. It's immediate and vibrant and colourful for them.
То е вълшебно и е цветно. And applying Howard Gardner's principles, it might just enable us to spot something about individual children upon which we can build a platform to actually develop an individual education plan. И когато прилагаме принципите на Хауърд Гарднер, това може да послужи на нас като платформа, върху която ние можем да работим с децата. Little Maggie, Малката Меги, about 8, на около a 8, little Roma girl, малка клюкарка. probably not much. Румър. Roma, little gypsy girl. Рома. Yeah. Чипс. Да, Рома. Probably not got a great academic career ahead of her. Може би She doesn't do very well. тя не се е справила добре в училище и няма много добри шансове за кариера. But God does she love to dance. Но много обича да танцува. God does she love to sing. И да пее. And I would describe her as being gifted in these departments. She is a wonderful dancer, a wonderful singer. Прекрасна танцорка и певица. Now that doesn't mean that I'm standing here thinking there's her future. Get her on to Bulgaria, has talent, she's going to be a millionaire someday. That's not what I'm thinking. И аз не си мисля, че тя има бъдеще в това, нали, да отиде в България, търси таланти и да стане милионер един ден. What it enables me and my colleagues to do is find creative ways of communicating in an educational context with little Maggie when she's bouncing around to music. Това, което мотивира мен и моите колеги, е да си говоря с Меги на теми, на образователни теми, докато тя си танцува на музиката. We improve her vocabulary and we improve her literacy through creation of song lyrics, singing together. Ние подобрихме нейния речник чрез учене на песни заедно и пеене заедно. Little Maggie can speak to me in English. Меги може да ме говори на английски. Her brothers and sisters can. Братите и сестрите не могат. Her mum and dad can. И майка и баща не могат. Neither can half the adults I work with. Нито пък другите възрастни, с които аз работя. But because she and I sing together Но защото ние пеем заедно in English, на английски. simple songs, she is Лесни learning песнички, the тя vocabulary научава думите. and she's learning the appropriate context to use those words in. И научава и контекста, подходящия контекст, когато да ги използва. Her literacy has improved dramatically. She's now scoring 5 and 6 consistently in the classroom Нейната for Bulgarian. нейната грамотност драматично се е подобрила. Тя сега има оценки 5 и 6 по българската система. Does she look like me? Annie's my daughter. Ани е дъщеря му, прилича ли си? She's not academically very bright either. Тя също не е много умна, но не се справя добре в училище. Умна е моя дума грешка. Той не го е казал. She hates being glued or nailed to a classroom desk. Тя мрази да я карат да стои закована на чин в класната стая. But she's got enormous social and emotional intelligence. Но има невероятна емоционална и социална интелигентност. She understands people and she's a wonderful communicator. Разбира хората и е прекрасен и много добре общува. Which is why we use her as an animator. Точно за това използваме като аниматор. She has this ability to see inside the heads of the kids. Има способността да вижда какво става в главата на децата. Additionally, that's how Annie learns. She learns from peers. She learns in peer groups, in pods, in social groups. Ани така се учи. Тя се учи от връстници. Тя се учи когато е в група, от социалните групи. Така се учи. Because she is a social person. Защото е социален човек. Just as I am a kinetic, moving, musical person. Като Дейвид. Човек, който се движи, който обича да има физически контакт. That is Annie's intelligence profile. Това е нейния
профил за интелигентен профил. Профил на интелигентност. Има ли такава? We are often in schools. I spend a lot of my life in schools. I'll be in schools tomorrow in Moldova. Oh yeah. Той е често в училище. Той се прекарва живота в училище и утре ще ходи в едно училище в Молдова. I have about 800 Facebook friends. Showing off now. Има около 800 приятели във Фейсбук, но не се хвали. 600 of them are teenagers. 600 от тях са тинейджери. They're my network. Те са неговата мрежа. They're where I draw my energy and my inspiration from. Те са мястото, от което той черпи вдъхновение и енергия. They are the people I collaborate with. Те са хората, с които той се сътрудничи. They feed me ideas. Те му дават идеи. And here are just some examples of how we work with teenage volunteers, a bazaar in the park in Ruse. Някои примери как ние работим с доброволци тинейджери, базар в парка в Русе, там на снимката. Where they were simply fundraising on our behalf. Където те просто събираха средства от наше име. Very, very effectively. Много ефективно. They would literally approach people, take them by the hand and bring them to the stall. They were Буквално brilliant. отиваха до хората и ги дърпаха за ръката и ги водиха до масата. And here we have some volunteers from the youth department of the Red Cross in Bulgaria. Тук на другата снимка са доброволци от Червения кръст, Българския червен кръст. We are training in very basic techniques of working with disabled children. Some aspects of occupational therapy, kinesiotherapy. Които ние обучаваме на основите как да работят с деца с увреждания. The little girl in the buggy is in a foster home now. Малкото момиченце в количката е в приемно семейство сега. We were successful in having her fostered despite the fact she has quite severe cerebral palsy, which is severely physically and mentally handicapped. Ние успешно успяхме да я намерим приемно семейство, въпреки че тя има доста тежка форма на ДЦП, на детска церебрална парализа. 47% of the children we place into foster care have significant disabilities. 47% от децата, които ние пращаме в приемни семейства, са с физически увреждания. Music. Place a lot of emphasis on music, performance, drama as a means of self-expression for children. Music's a universal language. Most children like music in one way or another. Музиката е универсален език и тя влияе много на децата. So we work with a local nightclub where they have fantastic karaoke facilities. We also work with an independent media organisation. Ние работим с един нощен клуб, където организираме кариоке и също така и с една медия за Русестан. Helping children create their own music. Които помагат на децата да си правят собствената музика. Make their own films. Собствените филми. The media company provides them with access to equipment where they can learn to use cameras, to use laptops, to edit videos, put on soundtracks. Медията им предоставя възможност да използват видеокамери, микрофони, лаптопи, да правят филми, музика, да записват саундтрак на музика. This is one of my favourite photos. Това е една от любимите ми снимки. The boy in the photo has significant disabilities. Момчето на снимката има доста големи увреждания. He spent 17 years of his life in the Mogalino institution. Той е прекарал 17 години в Могилино. I don't know what his potential would have been had he not spent 17 years in his life in an institution. Certainly better than the potential he has now. Той, how many years? 17. 17 years he was in an institution of birth. Now he's not. He's with us. И откакто той е с тях, след като е напуснал институцията, той доста
си е подобрил и той не знае защо той прекара 17 години в могилата. There he is, sitting at a campfire not far from here. Ето го тук, той стои на един лагерен огън. That's above Usano on the way to Ispolin. На Озана, на Изполин, под Изполин. He was with a group. Той беше с нашата група. Because another principle we work to is integrating children of different capabilities together. Защото един от директорите, с който работим, иска да интегрира деца с увреждания заедно с другите. I'll tell you a story about Pepe. Ще ви кажа история за Пепи. One day I was down in the small group home where Pepe used to live. Един ден бях в дома, в който Пепи тогава живееше. And my personal assistant, Eleonora, at that time was in a bad mood. И моят личен асистент Елеонора по това време беше в лошо настроение. She was in a bad mood because she was going to a special event that evening and her hairstyler was broken. Тя беше в лошо настроение, защото вечерта ще ходи на някакво специално мероприятие, а пък прическата не беше много добра. A great opportunity for me to tease her about being a complete keeper. Сработна възможност за мен да я казва, че е абсолютна кипа. So we were discussing the problems with her hair. Обсъждахме проблема с косата. And Pepe interrupted and said, why don't you just do what I do, dry it with a towel? И Пепе дойде и каза ми, защо не направиш това, което аз правя, и суши я с кърпа. We thanked Pepe for his recommendation. Благодарихме Very за sensible препоръката, one. много разумна. And then 2 minutes later, we realised that Pepe had done something remarkable. И 2 минути по-късно осъзнахме, че Пепе е направил нещо забележително. Can you guess what it was? Познавате, може ли да се сетите какво е? Ellie and I were speaking in English. Ели и той са говорили на английски. Somehow Pepe had understood. Някак си Пепе е разбрал. And we're now discovering that if we act more theatrically, И сега ние big разбрахме, gestures, че facially and physically, ако ние се държим малко по-театрално, като преиграваме жестовете, Pepe has an extraordinary capacity to actually understand. Пепи има много силно умение да разбира. Sometimes quite precisely. Понякога доста точно. And it makes him an excellent assistant when we're working with his peer group. И това го направи отличен асистент, когато работим с групата от неговите връстници. I often take Pepe out into the town, we go drives together, we've been down to Velika Turnavo together, and I communicate with him just by gestures. Често го взимам, когато ходя на различни места, ходили сме в Велико Търново заедно и си комуникираме само с жестове. Does that make Pepe intelligent? You bet it does. Това прави ли Пепи интелигентен? Определено. He's got far better capacity to interpret gestures than I have. Той има много по-добър капацитет от мен да разбира жестове. He's got far better capacity to interpret facial expressions. Израженията на лицето ги разбира много по-добре от него. He can sense people's moods. Може да усеща настроенията на хората. And he's got the sensitivity and the concern to ask you what's wrong if he senses you're in a bad mood. Even when you don't even realise yourself that you're in a bad mood. И има нужната чувствителност да ти попита без думи какво има, ако си в лошо настроение. Дори да не си в лошо настроение. So in terms of the functioning of the compartments in the brain, quite a few of Pepe's compartments are closed, or having closed down sales. They're not doing very well. По отношение на отделенията в мозъка, някои от тези на Пепи са затворени, не работят много. So in an absolute sense, compared to you and me, Pepe is mentally disabled. И сравнение с нас, с вас и мен, той е умствено изостанал. But I've just demonstrated to you that nevertheless, Pepe is most definitely intelligent. Но аз сега ви демонстрирах, че въпреки това Пепи е интелигентен. In terms of interpretation, in terms of communication. По отношение на комуникация и на разбиране, на интерпретация. Some images from a summer camp. Това е от летен лагер. All sorts of lessons going on, all sorts of intelligence being demonstrated. Всякакви уроци се
текат, всякакви интелигентности се показват. Little Denny and his sister. Denny's profoundly deaf. Дени и сестра му, Дени е напълно глух. He and I got on very, very well. Той и аз много добре се разбираме, Just by using our eyes. само като си използваме очите. I can just look at Denny and he'll come with me. Да, само тогава поглеждам и той идва с мен. Our little joker. Малкият ни шегаджия, But again, he uses his humour in an emotionally intelligent way. It's purposeful. но той пък се използва хумора с цел, по One. емоционален начин. One, he uses it disruptively to tell us when he's not happy with circumstances. He wants things to change. Веднъж може да го използва да ни каже, че не е щастлив заради нещо, иска нещо да се промени. His behaviour is socially disruptive. Поведението му пречи на останалите. We'll have to try and give him some other alternatives that are more socially acceptable. Трябва да му дадем друга алтернатива, която е по-приемлива. But it's a pretty effective way of telling us that at that point in time he has a problem, he's something he's not happy Но е with. много ефективен начин да ни каже, че не е щастлив с нещо. His behaviour does make considerable sense. И поведението му има доста голям смисъл. Also, he uses it to cheer up people who are unhappy. He's a great champion of the underdog. He's always looking after people who are smaller and more vulnerable than he is. Той също така се използва чувството за хумор да направи хората щастливи, когато нещо не са в добро настроение и да... What does it mean, underdog? Underdog, someone who's at the bottom of the ladder, someone who everybody else is pushing around. Аха, и е такъв, който хората не го приемат и е най-малкия и всеки го отблъсква. Каза също, че има способността да помага на тези, които са по-слаби от него и да се присъщат. Някога, да. Quite a clear demonstration of kinetic intelligence, fantastic breakdancer. Да, доста добра демонстрация на физическа интелигентност, фантастичен танцор. On the basis of discovering how well he can dance, we've now got him into sports programs, where he's developing his skills a little bit more constructively, and it's helping him academically as well. He's gaining more confidence in the classroom. И това дете ходи на танци и се справя доста добре, което му помага в класната стая и се развива добре в училище. Благодарение на танците. Another demonstration of another form of intelligence. Друга демонстрация на друга форма на интелигентност. I prefer not to talk about that one. Предпочитам да не говоря за това. Yeah, so that was it. И това е. So I think I've been endeavouring today to make the point that everyone is intelligent in his or her own particular way. И мисля, че днес се опитах да ви покажа, че всеки един човек е интелигентен по неговия си собствен начин. Unless perhaps in a very absolute way trauma or brain damage has done significant damage to the brain. Освен по някакъв начин, някаква травма или нещо друго е увредило много от мозъка. Otherwise, we all have our own talents, we all have our own intelligence. Но иначе ние всички си имаме нашите таланти и нашата собствена интелигентност. One of the greatest ways to unlock that intelligence, to demonstrate it, is to inject humour. Един от начините да се демонстрира интелигентност е като инжектираш хумор. I'll ask you a simple question. Ще ви задам един прост въпрос. Why shouldn't learning in a classroom be fun? Защо ученето в класната стая не е забавно? Why shouldn't we laugh? Защо да не е? Защо да не е? Аз се изморих вече. Защо да не е забавно ученето в класната стая? Why shouldn't classrooms be full of laughter? Защо да не са пълни класните стаи с смях? Because I will assure you, Защото аз мога да ви уверя, and I'm saying this as an educational psychologist, и го казвам, I will assure you that laughter will assist academic levels of the class quite significantly. и ви го казвам като психолог, че смеха
може да улесни ученето доста значително. I'm often asked to rehabilitate problem classes where there's Доста problems често ме with кара discipline. да рехабилитирам класове, където имат проблеми с дисциплината. Do I go in there and teach? Отивам ли там и да преподавам? No, I go in there and get my best impersonation of Robin Williams. Не, отивам там и давам най-доброто от себе си превъплъщение на Робин Primary Уилямс. goal is to generate laughter, big stuff. Основно отивам там да генерирам много смях. Because having done that, the barriers are down, the ice is broken, the atmosphere is vibrant, and potentially highly creative. Когато го направя това, бариерите падат, атмосферата се вдига и става много креативна. And once I've got the children into that state, there is potential for doing something with them, finding out what makes each individual tick. И когато ги докарам до това ниво, тогава аз мога да почна да работя с тях и да разбера каква е специалната индивидуалност на всеки един, в какво е добър. So I want to say to you, thank you. И аз не съм преводач. Аз само знам английски, малко, за което ви се извинявам, нали, може да има някакви грешки. Имате ли въпрос за Дейвид? Questions? So questions, yeah. Please. Anyone got any questions for You me? may sit here. Yes, thank you. Следващият ни презентатор, имате ли нужда от почивка? Малко закъсняваме с времето. Може би лампата трябва да закъсняваме. Ай, лампа. Любов Миронова. С 30 минути С закъсняваме. 30 минути закъсняваме, но то това е нормално, може би. Веднага ли почваме или? Ами, вие кажете как се чувствате? Да. Вие тъпно настроени. Сега е 11:35. Предполагам да започнем. 35 да започнем. Добре. Може ли да помоля само Да, само за да ме това. Къде са менютата, моля? Къде са менютата? Там има едно още, чака още една. Easier because we've been working towards Jesus' organization of Ruse since the part of 2009. My organization, Partner Focus was the first thing we attended, and with that capability, created big I think I have a business card in the name of the elected partnership. You contact them. Okay. David, This one is... where is your stuff? Oh yeah, okay, yeah, sorry. Тези не са, трябва да си чакай, те не са за продаване, те може да ги разгледат и тя ги получава този, който е преминал обучение за обучение. Ако е интересно, защото няма да ги учат после. Вземете да сега, чакайте. Кой ще отговаря за тях? Ами да ли си ами сега ще ги научим. Вие не знам цената, но ще ги гледате и не знам. Е сега, само да ги извадим и ще ги научим.
става търпана, те ще се наважат в положение по целия ден и предлагаме, мисля там да ги сложа около кафетата, да ги разгледат. So like I said, if you'd like to give a donation, you can put it in. Габрово! София, Пловдив, Бургас са тая, ами, се намерите някъде места да седите, няма да имате намерите някъде да, ще свърши. 5 минути. Васко? Който иска да се книга, нямаме отговор. Тези продават. Не съм мои, разбираш ли, ако изчезне нещо, чакай да питам да я нямам смисъл. Айде, си национална мрежа на родителите не. Добре, си в час. Когато са всички, може да ще има свободни. Ако няма, не се. Дейвид, Sorry? Сега е 36, а трябва да има още една, има почивка. ами следващи Hi. Pleasure to meet you. Hi. Thank you very much for няма проблем. this Not that's all. presentation. Good pleasure. Hi there. We want to give you some donations for the books, but maybe it'll be later because I haven't got any now. I know the feeling. I have a card, so They have probably a bank account and you can donate. oh yeah, of course. Please just put it in there, please. Thank you. Thank you. That's very kind. I have to refund the money for the petrol. No, don't be silly. Because I'm going down to Sofia anyway, and then I'm flying from there. You're so kind. So I will donate. You better, yeah. I will donate. That's great, thank you. So are you most of the time in Ruse? That's where we're headquartered, yes. We run the social services complex in Ruse and have a small group home for 12 disabled children. But most of our senior team, we're all over Bulgaria because we're working in the other 8 pilot districts where they're closing baby homes. My wife and I travel to different countries. I'll be in Moldova tomorrow. We live near Veliko Trnovo, Oh, right, in the region Potnica. I know. Yeah, and in the next village is called Ruse. And now the building for climatic school will be talented children In risk. in risk. Yeah. Yeah, but we have some talents with music or Yeah, different. dancing, something like this. Understand, yeah. It will be very interesting to make some kind of Absolutely, yeah. I'd love to see it, yeah. Some exchange. I'll give you my card.
in our This is not my because, proper card, but it's still got my contact details on. I will write you. Thank you. Thank you. My great pleasure. Something I'm very passionate about. Please put it in here. Thanks very much indeed. Online calls. Maybe you could